Здравейте отново в нашия канал Косно здраве. Днес ще ви представя още упражнения, подходящи за хора с остеопороза, които могат да се правят в къщи. За изпълнение на тези упражнения ви е необходим стол, ластик за тренировка, гирички с тегло 1 кг и стълбище или степ за аеробика. Първите упражнения са упражнения с ходене. Те не само укрепват мускулатурата, но подпомагат баланса, координацията и намаляват риска от падане. За да загреете, започнете да ходите в стаята нормално по този начин. Ходете така за 1 минута. След това започнете да ходите в тандем. Да ходите в тандем означава да поставяте едното стъпало пред другото по този начин. Ходете така напред за 1 минута. След което започнете да ходите в тандем назад. Направете това упражнение за още 1 минута. След това се изправете на пръсти и отидете до едната стена на стаята, след което се върнете до изходна позиция, но като сте изправени на пети по този начин. Последното ходене е ходене с приклякане, като свивате коленете по този начин. Направете това упражнение за 1 минута. Правете тези упражнения около 3 пъти седмично и ако ви стане прекалено лесно, може да добавите тежест към всеки вид ходене, като с тежестта повдигате раменете в страни по този начин. След това ходене в тандем. Следващите упражнения са упражнения с стол. Вземете стабилен стол до вас и започнете да сядате и ставате по този начин. Направете сядане и ставане 20 пъти. Като ако за някой това е трудно да направи първоначално 20 повторения, може да започне първо с по-малко повторения, като увеличи броя повторения в следващите дни. След това вземете гиричките до вас, седнете на стола, изпънете ръцете напред по този начин и отново започнете да ставате и да сядате на стола. Направете това упражнение за още 20 пъти. След това вземете ластика за тренировка, поставете го зад гърба си. Хванете го с двете ръце и започнете да изпъвате ръцете напред по този начин. Това упражнение ще ви помогне за укрепване на мускулатурата на трицепса, като трябва да направите 12 повторения от него.
За изпълнение на следващото упражнение поставете ластика под седалището и седнете отново на стола. Започнете да свивате предмишницата в лакета по този начин. Направете още 12 повторения. Това упражнение ще ви помогне да стабилизирате мускулатурата на бицепса. Накрая вземете степа за аеробика или отидете на стълбището от дома. Качете се с десният крак на стълбата и слезте от нея със същия крак. Правете това движение за 1 минута. След това започнете да се качвате и да слизате от стълбата с левия крак. Направете това движение за още 1 минута. Надявам се видеото да ви е било полезно. Не забравяйте да бъдете физически активни въпреки диагнозата остеопороза. Харесайте видеото ни в YouTube и се абонирайте за нашия канал за още интересни видеоклипове. До скоро!